руснаците разпалиха кибервойна. През самата. На пътищата, които изминахме, доброто и злото вървяха ръка за ръка. Такава е същността на живота. Живеем в несиметричен и неравностоен сблъсък между демокрациите, длъжни да спазват правилата, и личности, които смятат, че демокрацията е глупост. Не можем да убедим фанатиците, казвайки им, хей, омразата те ограничава, а любовта те освобождава. Играем по различни правила. Новинар, днес, двама от изтъкнатите ядрени учени на Иран бяха убити от атентатори. Новинар, в столицата Техеран. Новинар, последната от серия атаки. Днешната атака носи всички белези на голям стратегически саботаж. Иран незабавно обвини САЩ и Израел в опит да саботират ядрената му програма. Махмуд Ахмадинеджад, за съжаление, без никакво съмнение, в днешните убийства са замесени западните страни и сионисткия режим. Искам категорично да отрека всякакво участие на САЩ в актове на насилие в Иран. Тайните операции могат да помогнат, могат да съдействат, необходими са, но не винаги са от първостепенно значение и в никакъв случай не могат да заменят политическата мъдрост. Алекс Гибни, бяха ли свързани убийствата в Иран с кибератаките на вируса в Такснет? Следващия въпрос. Моля, инфраструктурата на Иран е под атака от нов и опасен компютърен вирус. Така нареченият Stuxnet червей, изглежда, е специално проектиран, за да проникне и повреди електроцентрали, заводи и рафинерии в реалния свят. Не цели да открадне информация или да отмъкне кредитната ви карта. Опитват се да проникнат в даден завод и да всеят разруха, взривайки електродвигатели ли. Вирусът Stuxnet удари по целия свят. Само в Иран има на 30 000 случая на засичането му. Компютърен супервирус вдигна по тревога тайните служби на няколко страни. Терористи могат да имат достъп до информацията. Новинар и никой не знае кой стои зад вируса и целта на мисията му. Но има опасения, че Иран ще държи отговорни Израел и САЩ, както и че ще търси възмездие. Не е невъзможно да е написан от група хакери, но експертите, които го изучават, смятат, че изисква ресурсите на цяла държава. Добре, завъртане, Гибни, добре, започваме. Каква щета, в крайна сметка, нанесе Stuxnet? Кой знае, не искам да влизам в подробности. Гибни, тъй като вече се е случило. Защо не можем да говорим по-открито за Stuxnet? Отговарям така, защото е секретно. Аз няма да оповестя, сещате се, да издам нищо, което считам за секретно. Гибни, знам, че не можете да обсъждате Stuxnet, защото Stuxnet официално е секретен. Прав сте да считате така, Гибни, но твърде много беше изнесено за това в пресата. Не желая да коментирам. Четох във вестниците и слушах с медиите като вас, но не мога да допълня нищо. Може да изглежда дразнещо, че не мога да говоря за това, въпреки че е в публичното пространство, но, Гибни, намирам го за дразнещо. Да, сигурен съм, няма да отговоря на въпроса. Съжалявам, без коментар. Не знам как да отговоря. Две неща ще ви кажа. Първо, не знам. Второ, дори и да знаех, няма да говорим за това. Гибни, каква дискусия ще водим, ако всичко е тайна? Такова е положението в момента. Никой не иска да. Държавите не желаят да признават и да отговарят за стореното, тъй като не са наясно как ще се развият нещата. И така, който и да стои зад Stuxnet, още не си е признал. Да питам властите за Stuxnet беше дразнещо и неестествено. Сякаш питах царя за новите му дрехи. Дори след като кибероръжието хакна компютрите по целия свят. Никой не искаше да признае, че то вилне, или да каже каква заплаха носи. Какво, относно операцията Stuxnet, е било скрито на пръв поглед. Може би е имало начин програмата да проговори сама за себе си. Stuxnet беше засечен първо в Беларус. Започнаха с обаждане до човека, който го беше открил. Когато негови клиенти в Иран изпаднали в паника от многобройни компютърни сривове, някога виждали ли сте толкова сложно нещо? Виждал съм няколко сложни вируса преди, но те не използваха този тип скрити методи в кода. Беше за първи път в практиката ми. Това ме накара да разбера, че трябва по-скоро да уведомя компаниите за мрежова сигурност относно съществуването на тази опасност. Ерик Чин, всеки ден, всъщност, търси мигла в огромна купа сено.
Имаме милиони порции нов вреден софтуер, милиони кибератаки с ход. Всеки божи ден. Опитваме се да защитим хората, компютрите им и системите им, и инфраструктурата на страните, за да не бъдат свинати от тези атаки. Но поважно е да открием съществените атаки. Когато говорим за такова количество, най-важна е щетата, която причиняват. Юджин Кашперски. Преди 20 години антивирусните компании преследваха компютърни вируси, тъй като те не бяха много, имахме няколко дозини на месец. И това не беше много. Сега събираме милиони уникални атаки всеки месец. Виталий Камлук. Тази стая я наричаме стаята на кълвача, или вирусна лаборатория. Тук седят вирусните аналитици. Наричаме ги кълвачи, защото те кълват червени и вируси от мрежата. Съществуват 3 различни групи от хакери, извършващи кибератаки. Първо са традиционните киберпрестъпници. Те се интересуват само от нелегална печалба, бързи, мръсни пари. Активистите или още хактивистите хакват за забавление или за да предадат някакво политическо послание. Третата група са държавните служби. Те се занимават с шпионаж на високо ниво или саботажи. Компаниите по киберсигурност си разменят не само информация, но също така и образци от кодовете. Така, когато тази заплаха бе открита от белоруска компания, в тяхна клиентска машина в Иран, образеца беше разпратен навсякъде. Когато даваме име на образеца, избираме някакъв низ, някаква дума, които се съдържат в кода. В този случай имаше 2 думи вътре, от които взехме къвчета и формирахме Stuxnet. Разбрах за Stuxnet от един от моите специалисти. Той дойде в офиса, отвори вратата и каза: "Хей, Юджин, ясно ти е, че очакваме нещо наистина гадно. Случи се. Накарай ме да почувствам атмосферата." В лабораторията, в този момент, усещаше ли се удивление, че сте открили нещо различно? Не бих го нарекал удивление. Беше някакъв шок. Надмина най-лошите ни очаквания и се засилваше с напредъка на анализа. Колкото повече се ровехме, толкова позагадъчна ставаше картината. Виждаме толкова много зловреден код всеки ден, че само за един поглед можем да кажем: "Ока, става нещо лошо, трябва да го разследваме." Така беше и когато погледнахме Stuxnet за пръв път. Отворихме го и всичко, което виждахме, беше гадно. Изглеждаше така: "Ока, това е лошо, онова е лошо. Трябва да разследваме всичко." И така, неусетно, се натрупаха стотици въпросителни. Най-интересна е детективската работа, където се опитваме да открием извършителя, какви са намеренията му, мотивацията му, и се опитваме да го спрем отрано. Изисква се преотдаване, хващаш този нов пъзел, който е извънредно труден. Работиш до 4 часа, 0 минута сутринта. Само си представи, бях на етапа, в който съм погълнат изцяло. Много въодушевен и любопитен да узная какво се случваше. Ерик беше в същото състояние. Лутахме се напред-назад през цялото време. Аз и Лиам работихме над кода. Прехвърляхме низове, споделяхме бележки, бълвахме идеи. Разбрахме, че трябва да извършим тази най-дълбок анализ, да разнищим кода, байт по байт, на нули и единици, и да разберем какво съдържа. За да ви стане ясно, знайте, че можем да прочетем и разберем кода на средна заплаха само за минути, а тук се занимавахме цял месец. Само за да почнем да стопляме какъв е товара или крайната цел. Когато гледаш кода на Stuxnet, той е около 20 пъти по-голям от обичайния, но почти няма бъгове, което се случва твърде рядко. Зловредният софтуер винаги има бъгове, но не и Stuxnet. Няма нищо излишно, всяко парче от него прави нещо и го прави правилно, за да осъществи атаката. Нещо, което ни изненада, беше, че Stuxnet използваше ТНАР, скрит метод, или всъщност част от кода, чрез която се разпространява, без ваша намеса. Като да теглите и стартирате файл, например, скрит метод е такъв дефект в кода, за който знае само автора на вируса и няма защита срещу него. Не е бил поправен чрез апдейт. Поначало не е имало защита срещу него. Това се цени от хакерите, защото са с знак за процент сигурни, че ако го ползват, могат да влязат където си поискат. Много се ценят, продават се на черния пазар за стотици хиляди долари. Започнахме да се тревожим, тъй като веднага открихме още, които бяха изключително редки. Stuxnet използваше 4 скрити метода, докато за цялата година видяхме само още 12.
надмина всички останали. Не бяхме виждали подобно нещо. Всъщност, повече не сме и виждали. Един метод на вирус е нормално, тъй като авторите на вируса печелят от това, крадат кредитни карти и забогатяват. Затова си струва да ги ползват. Но 4 скрити метода могат да струват до $500 000. Ако са в един и същи вирус, не бяха обикновени киберпрестъпници. Беше нещо голямо. Не бяха традиционни престъпници, нито активисти. Кой остава? Още на ранен етап беше очевидно, че толкова сложно направен, зловреден софтуер подсказва за участието на държавни служби, поне една такава. Кодовете, направени от държавна служба или поръчани от такава, обикновено са чисти. Не издават нищо за себе си, не подсказват нищо, но в Stuxnet имаше няколко следи, за да получи достъп от ниско ниво с Microsoft Windows. Stuxnet използваше електронен сертификат, което показваше, че тази част от него е взета от определена компания. Очевидно, хакерите не са отишли в Microsoft и казали: "Ей, кратко, я вижте нашия софтуер, дайте ни електронен сертификат." Значи, остава да са го откраднали от 2 компании в Тайван, които нямат нищо общо, освен физическата им близост в един и същ бизнес парк. Сертификатите се пазят много строго, зад много врати, и трябват много хора за отварянето им. Към камерата, изискват се както биометрични данни, така и пароли. Тези сертификати не са били просто качени на компютър, свързан с интернет. Въвлечени са хора, шпиони. Изглежда, чистач през нощта е откраднал сертификатите от тези компании. Сякаш участвате в филм за Джеймс Бонд и бивате въвлечени в нещо, без изобщо да очаквате. Продължихме да търсим, да разнищваме кода и открихме още нишки, които да проследим. Занимаваше се с Siemens, някакъв софтуер или хардуер на Siemens. Не бяхме виждали вирус до сега, който да атакува Siemens. Дори не се сещахме защо ще го прави. След проверка в Google, разбрахме, че целта са контролери на Siemens. Stuxnet атакуваше конкретно устройство, наречено програмируем контролер PLC. PLC е нещо като малък компютър, свързан с някакво оборудване, като помпи, клапани, електродвигатели. Тази кутия изпълнява програма, чийто резултат и да включва и изключва двигатели, да му задава скорост на въртене. Такива контролери управляват електроцентрали, мрежи, използват се в заводи и в критична инфраструктура. Това е всичко около нас. Транспорт, телекомуникации, финанси, здравеопазване. Целта на товара на Stuxnet беше да атакува важна част от обкръжението ни. Значи, трябва да е важен. Може да се случи нещо опасно. Следващата голяма изненада дойде, когато зарази лабораторията ни. Сетихме се, че я изследва. За контролери. Търсеше нещо конкретно, не се опита да базика контролерите в мрежата, които откри. Правеше няколко проверки и ако нямаше резултат, не предприемаше атака. Очевидно търсеше конкретна цел. Трябваше да го съобразим с това, което вече знаехме, а именно, че беше най-сложният вирус, който бяхме срещали. Малко е странно. Толкова много усилия за толкова малка цел. Значи целта си заслужава. Symantec следи мрежи по целия свят. В очакване на вируси, установихме инфектиране с Stuxnet по целия свят. В САЩ, Австралия, Великобритания, Франция, Германия, цяла Европа. Разнесе се по всички компютри с Windows. Обадиха ни се организации, които наблюдават инсталации. В САЩ, с думите: "Заразени сме." Какво ни чака? Не знаехме дали има точна дата, когато ще се извърши атаката и едновременно ще изключи електроцентрали по света, или ще спира разни неща, или ще направи нещо друго. Знаехме, че Stuxnet можеше да е бедствие и много се тревожехме относно съдържанието на товара. Трябваше да се надпреварваме с времето и да се опитаме спрем бомбата преди крайния срок. След като подредихме списъка с държави, видяхме, че Иран е най-заразената страна в света. Това веднага ни очуди. Преди не бяхме виждали заплаха, концентрирана предимно в Иран. Започнахме да следим случващото се в геополитическото пространство, което се предаваше в новините. По това време имаше много експлозии на газопроводи, свързани с Иран, необясними експлозии. Разбира се, забелязахме, че ирански ядрени учени са били убити. Това беше тревожно,
Знаехме, че става нещо лошо. Страхувахте ли се за себе си? Започнахте ли да се оглеждате? От време на време? Да, определено се оглеждахме и внимавахме какво говорим по телефона. Бях сигурен, че разговорите ми по телефона се подслушват. Шегувахме се само до някъде, когато се споглеждахме и си казвахме: виж, не съм само убиец. Ако умра до понеделник, да знаеш, че не съм бил аз. И публикувахме информация за Stuxnet през цялото онова лято. И тогава, през ноември, холандски експерт по управляващи системи се свърза с нас. Каза, че всички контролери, включени в управляваща система, имат уникален ИД номер, който оказва модела и версията на устройството. Имаше 2 такива номера в кода на вируса, които не знаехме за какво са. Разбрахме, че това, за което той говореше, може би са тези номера. После проверихме тези номера. В тази връзка видяхме, че това, което се свързваше към атакуваната управляваща система, бяха тази частотни преобразователи от 2 конкретни производителя, единия от които беше в Иран. Така, разбрахме със сигурност, че инсталацията, която беше на прицел, трябваше да е в Иран, оборудвана за устройства иранско производство. Разглеждайки тези частотни преобразователи, бързо открихме, че те подлежат на контрол от Комисията за ядрено регулиране, което веднага ни насочи към някаква ядрена инсталация. Не беше работата само до компютри. Затова оставих света на киберспециалистите и се срещнах с журналиста Дейвид Сангър, който е специалист по афери, преплитащи компютри, ядрени оръжия и шпионаж. При появата на вируса разбрах, че е в ход кибератака. Поради секретния характер на операцията, правителствените говорители не само не говореха, а и не знаеха за нея. Но колкото повече се ровех, толкова повече откривах хора, които са участвали до някъде в това или са били свидетели. Става въпрос за американци, израелци, европейци, понеже, очевидно, това беше първия голям и комплексен пример за една държава или повече, използващи кибероръжие за нападение. Разбрах това сред малко история, разкриваща иранската ядрена програма. Как Иран построи първия си реактор. Дадохме им го при управлението на Шаха, тъй като го смятахме за съюзник на САЩ. Благодаря ви за топлия прием, гън президент. Администрацията на Никсън енергично поддържаше ядрената програма на Шаха. От един момент нататък те стояха зад идеята, че Пакистан и Иран трябва да изградят обща инсталация в Иран. Имаше известни улики, че Шахът мисли да се здобие с ядрено оръжие, защото виждаше Иран, а ние го окуражавахме в ролята на полицай в Персийския залив. А иранците винаги се считали себе си за естествено доминираща сила в Близкия изток. Защо да е нормално, според вас, Германия и Великобритания да притежават атомни и водородни бомби, а за Иран простия стремеж към защита на територията и интересите си да е проблем, докато за други е съвсем нормално? Но революцията, която свали Шаха през 1979 година, реално спря програмата, преди да е дала резултати. Част от политиката ни срещу Иран след революцията беше да спрем трансфера на ядрени технологии. По мое време, през 80-те и 90-те години, САЩ обикаляха света и преследваха евентуални доставчици на Иран, дори на ядрени технологии за мирни цели. Но проспахна тайния им трансфер от Пакистан за Иран в средата на 80-те. Ролс Мовет Ларсен, Абдул Кадир Хан, бихме нарекли баща на пакистанската ядрена програма, притежаваше пълни правомощия и доверие от пакистанското правителство от началото на производството на ядрени оръжия. Бях служител в ЦРУ за около 20 години, оперативен служител. Работех предимно в чужбина. Мрежата на АК Хан е бележита. Не само с това, че изгради пакистанската ядрена програма. Тя беше средството, чрез което други държави можеха да развиват ядрени оръжия, включително и Иран. АК Хан, действайки от името на пакистанското правителство, преговаряше с властите в Иран и после осъществи трансфер през Дубай на чертежи на ядрено оръжие, както и оборудване. През средата на 80-те иранската ядрена програма беше зле обезпечена, беше по-скоро изследователска, докато не дойде средата на 90-те, когато започна подем, след решението им да развиват ядрени оръжия.
Може да се спори точно какво ги е мотивирало за това. Мисля, че инвазията на САЩ в Ирак след Кувейт, знаете, че имаше 8 годишна война между Ирак и Иран, а ние пометохме войските на Саддам за седмици. Мисля, че това убеди управляващите в Техеран, че трябва да разгледат въпроса с ядрените оръжия сериозно. Буш, такива държави и терористичните им съюзници образуват ос на злото, заплашваща мира в света. От друг, когато се страхуваха, че САЩ ще ги нападне, приеха ограничения на ядрената си програма. Но през 2006 година иранците решиха, че САЩ са затанали в Афганистан и Ирак и нямат вече мощта да ги заплашат. Така решиха, че е време да възобновят програмата за обогатяване на уран. Започнаха с ниско обогатен уран, производство и инсталиране на центрофуги в големия подземен обогатителен завод в Натанц. Журналист. За един журналист, минаването през тези подземни тунели и посещението на топтящото сърце на иранския ядрен завод е голямо събитие. Днешната визита на президента в завода направи това събитие възможно за нас. Западът ни казва, че трябва да преговаряме поне 10 години. Ахмадинеджад. И след това ще ли да ни кажат дали можем да имаме 20 центрофуги? Разбира се, на това Иран казване. Днес около 7000 от тези устройства работят тук, под земята. Гибни, колко пъти сте били в Натанц? Не много, тъй като преди години напуснах ЦРЛ, но съм бил няколко пъти. Натанц е в средата на пустилята. Докато го строяха тайно, го представяха за напоителна централа. Трябва да обясниш на местните, защо строиш толкова голям комплекс. Има много артилерия и ВВС, защитен е по-добре от въздушно нападение. От всяка друга инсталация, която съм виждал, намира се дълбоко под земята. Отвътре, Натанц е като всеки друг обогатителен завод. Бил съм навсякъде, в Бразилия, Русия, Япония. Заводите си приличат. Центрофугите са различни, както и обслужването, но на практика е същия процес. Такива са и контролните дейности на МАЕ. Има общи принципи, искаш да видиш какво влиза, какво излиза, но най-вече да се убедиш, че произвежда нискообогатен уран, вместо високообогатен или уран за ядрени оръжия. Иранските ядрени заводи са по 24-часово наблюдение от камерите на наблюдателя на ООН. Международната агенция за атомна енергия МАЕ. Всеки грам ирански делящ се материал подлежи на отчет. Имат пломби, които слагат на делещите се материали. Пломби на МАЕ не можете да ги махнете, без да ви забележат. Уранът, който се намираше там, в Натанц, беше много специален. Съдържаше изотопа от 236, което беше загадка за нас, тъй като такъв уран се намира само в държави, които са имали ядрени оръжия. Разбрахме, че са ни лъгали. Според тях, това оборудване е било купено от тази нар черен пазар. Избягваха да го свързват за Хан по това време. Изненада беше сложното оборудване и контрола на качеството. Начинът, по който произвеждаха, беше наистина професионален. Не беше нещо, което можеше да се стъкми за няколко месеца. Беше резултат от дълъг процес. Центрофуги, в които се подава уранов хексафлорид. Хиляди центрофуги, вързани в каскада, в края на която получават обогатен уран. Разделя изотопите на урана чрез въртене на ротора. Върти се много бързо, 300 метра сек, колкото скоростта на звука. Възникват огромни усилия, под чието влияние ротора се усуква, а понякога изглежда като банан. Затова той трябва да е балансиран, иначе малко отклонение би го струшило. Тук възниква друг проблем. Трябва ви висока температура, но този тънък ротор е направен от въглеродни нишки, а другите части са от метал. Когато нагреете въглеродните нишки, те се свиват. Когато нагреете метал, та се разширява. Тоест, трябва да балансирате не само въртенето, усукането, но и температурното поведение. Така, че да не се разруши всичко. Изисква огромна точност. Това ги прави трудни за изработване. Колкото и да ги моделираш и пресмяташ, накрая готовото изделие се базира на натрупан опит и практика. Нещо като произведение на изкуството. Заради силата на нацията ни, армията и революционната гвардия, възходът ни вечно ще блести за успех. Утро на мечти се издига от бреговете. Клоните на живота се разлетиха. Нека победата ни е благословена. Иранците се гордеят с центрофугите си.
Много пропагандни видеоматериали се излъчват през април, когато имат НЯР, Национален ядрен ден. Благословен да е този свещен извор. Благословен да е градинаря. Гордо обявявам, че от днес Иран е измежду страните, които произвеждат ядрено гориво. Когато Ахмадинеджад застане на поста, казваше, че ако междуобщност пожелая да ни отклони, ние ще се възпротивим. Ако искат да се съгласим на още инспекции, още допълнителни протоколи, още мерки, не, ние няма. Ще се борим за правата си. Иран е подписал договора за неразпространение на ядреното оръжие, съгласно който Иран има право на ядрена програма. Можем да обогатяваме. Кои сте вие, световни сили, за да идвате и да ни забранявате да обогатяваме? Това беше мантрата му. И тя наелектризираше публиката. През 2007 година, 2008 година, правителството на САЩ беше натясно относно иранската ядрена програма. Президентът Буш признаваше, че дори не е могъл публично да заяви, че иранците правят ядрено оръжие, заради автогола, който си вкара с измислените оръжия за масово унищожение в Ирак. За военно решение не можеше да става и дома. Кондолиза Райс му каза в един момент: „Гън президент, мисля, че не можете да нападате. Повече ислямска страна, заради каквото и да е, не искаше да позволи на Израел да проведе военна операция. Както Германия през 1938, така и Иран сега бърза да се въоръжи с атомни бомби. Иранските ядрени амбиции трябва да бъдат спрени. Трябва да ги спрем сега. Това е посланието ми към вас. Благодаря.“ Израел казваше, че ще бомбардира Иран, и правителството във Вашингтон разгледа всякакви сценарии за последствията от евентуална израелска атака. Всичките сценарии бяха страшни. Вярвахме, че ако направят каквото се си наумили, знаейки възможностите си, да, имат добра военна авиация, но е малобройна, разстоянията са големи, целта е удалечена и укрепена, но и, ако бяха опитали мисия с военен самолет, предполагахме, че те предполагат, че ние ще довършим започнатото. С други думи, много от нас с правителството мислеха, че целта нямаше да е унищожението на иранската ядрена промишленост, а въвличането ни във война с Иран. Израел е много загрижен от иранската ядрена програма, дори повече от САЩ. Съвсем нормално е, предвид размера на страната ни и че живеем в съседство с тях. САЩ се намират на хиляди километри от Иран. Двете държави не спорят за целта. Нямаме разногласия, че Иран не бива да има ядрено оръжие. Има някои разлики за това как да го постигнем и кога да се действа. Източникът на покварата, Израел, ще бъде заличен от лицето на земята. Вземаме много на сериозно лидери на държави, които призовават към унищожение на нашия народ. Ако Иран се здобие с ядрени оръжия, сега или в бъдеще, значи, че за пръв път в човешката история ислямски екстремисти, религиозни фанатици ще сложат ръка върху най-опасните и разрушителни оръжия. Светът не трябва да го допуска. Израел вярва, че иранското ръководство е взело вече решение за направата на ядрено оръжие, тъй като смятат, че ще им се размине. Мнението на САЩ е, че иранците още не са решили окончателно. За мен няма никакво значение. Мисля, че наистина няма никаква разлика, а и няма как да узнаем, освен ако не хванем върховния вожд Хамейна и го разпитаме. Мисля, че от наша гледна точка да попречим на Иран да натрупа критична маса, оръжеен уран, е главната ни политическа цел. Ако натрупа делящия се материал и получат възможността да правят ядрени бомби, играта ще бъде загубена. Президентът Буш веднъж ми каза: „Майк, дано никой президент не се изправи пред избора, бомби или бомбата“. Нали? Той искаше опции, които ще направят слабо вероятно той или наследника му, или наследниците да стигнат до там, където ще имат само този избор. Смяташе да полага всички усилия в тази насока. Така, че израелците да се съгласят. Да, разбираме, службите за разузнаване на Израел и САЩ имат тясно сътрудничество. Ето защо израелците отидоха при американците и казаха: „Ока, не искате да бомбардираме Иран? Добре, да го направим по друг начин.“ Тогава службите на САЩ обединиха усилия с тези на Израел. Един ден група хора от службите и военните дойде в офиса на президента Буш и казаха: „Сър, имаме идея.
Доста е рисковано, може да не проработи, но си струва. Напредвайки в изследването на вируса, погледнах внимателно снимките, които са били публикувани от самите иранци през 2008 година на лъскавите центрофуги на Ахмадинеджад. Да, снимките на Ахмадинеджад, разхождащ се между тях в натънц, ни дадоха някои важни улики. Много неща се разбраха. Първо, снимките показваха някои от хората, показващи на Ахмадинеджад управлението на процеса. Има една забележителна снимка, запечатала как показват нещо на Ахмадинеджад. Виждаш лицето му, вижда се какво има на екрана. И един от учените, стоящи зад гърба му, беше убит няколко месеца по-късно. В една от тези снимки се виждат части от екран на монитор. Това е екран от система тип SCADA. SCADA е вид софтуер, работещ на компютър. Позволява на операторите да контролират процеса. Това, което се виждаше отблизо, беше подробен изглед на конфигурацията. Имаше 6 групи центрофуги, всяка от които съдържаше 164 броя. Познайте какво? Това пасваше идеално на записаното. В кода на вируса беше напълно ясно, че този вирус се целеше в масив от 6 различни групи. От, да кажем, физически обекти, всяка от които трябваше да има по 164 елемента. Гибни, направихте ли реални тестове? Или го разбрахте само от анализа? Очевидно е, че ние няма как да си изградим собствена обогатителна фабрика. Ето защо ние се здобихме с няколко контролера. От същия модел поръчахме въздушна помпа, с която смятахме да докажем хипотезата си. Трябваше ни демонстрация на живо. За да покажем откритието си, помислихме как да го постигнем и решихме да спукаме балон. Написахме програма за надуването на балона, която трябваше да спре след няколко секунди. Тя щеше да понадуе балона, но нямаше да го спука и всичко щеше да е ока. Показахме на всички, че тази програма управлява контролера. Таймерът казва, спри след 5 секунда. Знаем, че това ще се случи. След това заразихме компютъра с Stuxnet и проведохме теста отново. Съществува софтуер, идващ от киберпространството, който може да заразява реално оборудване в даден завод и да причинява реални щети. Реално физическо разрушение. Тогава вече ни достраша. Имахме вирус, потенциален убиец. Нещо, което винаги ни е изглеждало като от филм. И винаги сме се надсмивали над хора, твърдящи нещо подобно. Тогава трябва да сте почнали да гадаете кой е направил Stuxnet. И ясно ни беше, че има малко държави по света, които биха искали по свои причини да саботират обогатителния завод на Иран. САЩ са от тях. Израел сигурно също е в списъка. Може би Великобритания, Франция, Германия. Такива държави. Но ние не можехме да открием нещо, което с знак за процент да го свърже с тях. Няма опознавателни знаци. Хакерите не оставят съобщение в кода. От типа «Аз съм», а дори и да бяха, можеше да е фалшиво. Страшно трудно е собственика да бъде открит чрез кода. Гибни, следващите ни усилия ни доведоха до извода, че този вирус е съвместна разработка на Израел и САЩ. Да, Гибни, имахте ли улика от гледна точка на анализа ви, която да ви насочи, че това твърдение е вярно? Нищо, за което да говоря пред камера. Гибни, мога ли да попитам, защо? Не, можете, но няма да отговоря. Гибни, дори и да са държавни служби, един от проблемите, че наистина започвах да се ядосвам. Дори хора, имащи интерес да разкажат за Stuxnet, мълчаха за ролята на Телавив и Вашингтон. За мой късмет, както Вашингтон е град на тайни, така и град на издайничества. Те са редовни като сърдечен ритъм и също толкова трудни за спиране. На това разчитах. След няколко поверителни разговора, намерих начин да запиша потвърждението на ролята на САЩ в Stuxnet. Замяна на подробности от аферата. Трябваше да намеря начин да не разкрия информатора си. Започваме ли? Мъж, тече запис. Първият въпрос, който ще ви задам, е за поверителността. Сега всички знаят за Stuxnet. Защо не можем да говорим за него? Секретна операция е. Вече не знаем какво се случи, знаем кой го свърши. Може би не знаете толкова, колкото си мислите. Да, за това говоря с вас, за да науча истинската история. По същата причина и аз говоря с вас, даже и да е тайна. Виж, не правя като Сноудън, ясно? Мисля,
че той постъпи грешно, отиде твърде далеч, издаде твърде много, за разлика от Сноудън, доставчика. Аз работех в Националната агенция за сигурност. Нас вярвам в агенцията, за това, което ще ви кажа, няма да е всичко, но ще ви го кажа, защото всеки разбира историята погрешно, и ние трябва да я изясним, трябва да сме наясно с този нов тип оръжие. Заложено е твърде много. Какво имате предвид? Ние създадохме Stuxnet. Това е факт. Приближихме се толкова много до катастрофата. И все още сме на ръба. Беше мащабна международна операция, с въвлечени няколко служби. САЩ беше ЦРУ, нас и военния киберотряд. От Британия черпехме данни за Иран чрез техните служби, но главният партньор беше Израел. Там МОСАД водеше играта, а техническата част се падаше на отдел 8200. Израел беше ключът към цялата работа. Трафикът в Израел е непредсказуем. Гибни, Йоси, как попадна в историята си в Stuxnet? Занимавах се с израелското разузнаване. Поточно с МОСАД. За около 30 години. През 82 работех в Лондон. Върху съдебен процес на терористи. Така навлязох в темата за тероризма. И постепенно започнах редовно да се занимавам с нея. Израел е обкръжен от сурови съседи, в които демократичните ценности, западните ценности, почти ги няма. Израел претендира да е свободно, демократично общество по западен образец, луксозни квартали, богати хора, младежи, чието съзнание е почти същото като на техните американски или европейски връстници. От друга страна, виждате редица картини и случки, които са типични за Близкия изток. Тероризъм, радикали, фанатици, религиозни екстремисти. Знаех, че Израел се опитва да спъва иранската ядрена програма. Затова стигнах до извода, че ако иранските компютри са заразени с вирус, това е още едно парче от мозайката, съставена от подобни случки. През 1981 бях пилот на F-16 и ни казаха, че независимо от мечтите ни да водим схватки и да сваляме мигове, трябва да се подготвим за далечна мисия, за унищожение на важна цел. Никой не ни каза каква е тази важна стратегическа цел. Беше на около 1000 км от Израел. Тренирахме, за да изпълним задачата, която беше трудна, без презареждане във въздуха, без сателитно ориентиране. Горивото едва щеше да стигне. Какво? На края на деня изпълнихме мисията, която беше да се унищожи иракския ядрен реактор. Край Багдад, наречено Зирак. Ирак никога не успя да изпълни амбициите си да има ядрено оръжие. Амос Ядрин, генерал Ядрин, беше шеф на военното разузнаване. Най-голямата единица в него беше отдел 8200. Можеха да блокират телефони, факсове, проникваха в компютри. Преди десетилетие, когато Ядрин стана шеф на военното разузнаване, нямаше секция за кибервойна в 8200 година. Започнаха да набират гении, хакери, или от армията, или цивилни, които можеха да работят по проекта за създаване на отдел за кибервойна. През 19 век е имало само армия и флот. През 20 век добихме въздушни сили за война в 3 измерения. През 21 век четвъртото измерение на войната ще е виртуалното. Това е друг вид оръжие. Заради неограничения му обхват, свръхвисока скорост и незабележимост, дава ви огромни възможности. Свръхсилите трябва да променят възгледите си за войната. Трябва да преобразим армиите си заради новия тип война, който водим, и заради войните на бъдещето. Направихме армията си добре тренирана, добре екипирана и добре подготвена да посрещне заплахите, стоящи пред Америка днес, утре и напред, в бъдещето. В края на мандата си, администрацията на Буш, хора от правителството, тъкмо мислеха да убедят президента да налее пари в нападателни кибероръжия. Stuxnet се зароди в Министерството на отбраната. Тогава Робърт Гейтс, военния министър, прегледа програмата и заяви: това не трябва да е в нашето министерство. Трябва да е под управлението на тайните служби в областта на разузнаването. Така ЦРУ беше въвлечено в операцията. Голяма част от кода създадоха в Националната агенция за сигурност и израелския и еквивалент отдел 8200, заедно с новосформираното военно звено, наречено киберотряд на САЩ. Любопитно е, че директорът на НАС изпълняваше също и длъжността командир на киберотряда.
Киберотрядът на САЩ се намира в Форт Мид, в сградата на НАС. Бях командирован за година, като съветник по въздушни мисии в Ирак и Афганистан. След като се върнах в САЩ, бях назначен в киберотряда на САЩ. Киберотрядът е военната част, която е отговорна за провеждането на военните ни операции в киберпространството. Официалната причина, поради която САЩ решиха да имат киберотряд, беше тази операция Бакшатинки. В края на 2008 открихме неприятелски софтуер в секретните ни мрежи. Въпреки, че не беше съвсем вярно, че винаги сме успявали да спираме всичко на преградата, тази защитна линия, която имаме между мрежите ни и външния свят. Хората вярваха, че се справяме с това, но тогава бързо разбрахме, че сме допуснали пробив. Това ускори действията на Министерството на отбраната по създаване на киберотряда. Добро утро! Добро утро! Добро утро, сър! Отряда има нещо за вас. Порано през седмицата, анализаторите от Антук откриха чужд софтуер, успял да проникне във военните мрежи в САЩ. Идентифицирахме вредителя чрез данни от информационното ни осигуряване и сигнали от разузнавателните служби и потвърдихме, че е киберагресор. Прехвърлихме данни към нашите партньори, назима имиджа на учреждение, което използва способностите си в мрежата, главно за защита на комуникациите там. Киберотрядът разширява този обхват, като предприема действия за нападение. Нас няма законното право да напада, не го е имало и се съмнявам, че ще го има. Това обяснява защо киберотряда е разположен в Форт Мид, над Националната агенция за сигурност, тъй като тя притежава средствата за целта. Киберотрядът има правата да прави тези неща. Тези неща са кибератаки. Това е огромна промяна в същността на разузнавателните агенции. Целта на нас беше, чрез създаване и хакване на софтуер, да се следят съобщенията на чуждите сили и противниците на Америка в защита на САЩ. Създаването на киберотряда целеше ползването на същата технология за нападение. Веднъж проникнали в мрежата на противника, слагате присадка в нея. Има десетки хиляди чужди компютри и мрежи, в които САЩ сега сложили присадки. Могат да се ползват за наблюдение на случващото се в мрежата или за внедряване на кибероръжия, вируси. Ако можеш да шпионираш мрежа, значи можеш и да я манипулираш. Това е даденост. Трябва само да го пожелаеш. Служител от нас. Имах задача в Ирак. Не мога да ви кажа, военна или не, но мога да кажа, че там назимаше екипи за поддръжка на боя. За пръв път, подразделения на терена, имаха пряк достъп до сведения от нас. Постепенно започнахме да мислим нападателно, вместо отбранително, за атака, вместо само разузнаване. Едно време само заглушавахме радиовръзките, но чрез нас в Ирак имахме достъп до всички мрежи, влизащи и излизащи от страната. Прихващахме всеки СМС, емейл, телефонно обаждане, тотално наблюдение. Откривахме лошите, например, група правеща се моделни бомби. Влизахме в мрежите им и ги проследявахме, разбрано. Можехме да влезем в ГСМ им, дори когато бяха изключени да изпратим СМС от приятел, предлагащ среща, и така да ги заловим. Едно е разрешена стрелба или убиен войник, добър изстрел. Много от военните, дошли в киберотряда, дойдоха направо от назначения в Ирак или Афганистан, тъй като бяха експерти за опит в мисиите. Такива ви трябват, когато искате да видите как киберзвета може да подпомогне стандартните военни операции. Служител на нас, направо от полето, през 2007. Отидох да работя в нас като супервайзор. Точно къде работехте? Служител на нас и Форт Мид. Пътувах до този огромен комплекс всеки ден. Бях в часа 320 едно се. Какво са Тейло, Сирак? Тейло е Tail Urdex Operations, операции с прецизен достъп. Звеното, в което работят хакерите на нас. Разбира се, не ги наричаме така. Гибни, а как ги наричате? Служител на нас, мрежови оператори. Единствените хора в нас, на които е разрешено да хакерстват по интернет. В щаба на Телесирак. Център за операции от разстояние. Ако правителството на САЩ иска да проникне някъде, използва този център. Затрупани сме с заявки. Толкова много, че смогваме едва за 30 знак за процента от заявените мисии в мрежата и за кражби на доставки на хардуер. Нещо, в
което ЦРУ ни помага да вкарваме присадки в компютрите и така да се промъкваме в мрежите, за да наблюдаваме или да нападнем. С нас работеха странен тип хора, наполовина рамбовци и наполовина киберманяци. Аз дойдох от Ирак и бях свикнал с сър, но за програмисти на кибероръжия. Имахме нужда от хора, мислещи нестандартно, от клетка в клетка. Можеха да се видят лазерни мечове, фигурки на аниме екшън герои, много екватин Ханджел Форс. Имаше един мъж, повечето бяха мъже, който носеше жълто на металовска чуйка и направи огромна звезда на смъртта от Лего. Всички ли работеха по Stuxnet, служител на нас, не го наричахме така. Това име го измислиха антивирусните спецове. Когато излезе в пресата, не ни разрешаваха да четем за него, дори и да беше в Нью Йорк Таймс. Постарахме се да заобиколим правилото. Да произнесеш Stuxnet на глас. Беше като да извикаш Волдеморфи, Хари Потър. Неизречимото име, а как го наричахте? Атаката в Натънц, както вече е известно, беше наречена Олимпийски игри. Ой, много работа свършихме по тестването на вируса върху контролери тук, в Форт Мид и в Сандия, Ню Мексико. Помните ли, че по времето на Буш, Либия предаде всичките си центрофуги? Те бяха същия модел като иранските, получени от АК. Хан, педно, закарахме ги в Олкридж и ги ползвахме да тестваме вируса, което ги страши отвътре. В Диамона, израелците също го тестваха върху педно. После, чрез разузнаване в Иран, се здобихме с плановете на новите модели ИРА-2. Опитахме различни начини за въздействие. Спряхме се на идеята да разбием роторите им. В нашите тестове ги разбихме на парчета. Събраха парчетата, качиха ги на самолет за Вашингтон. Посредством камион ги внесоха в Белия дом и ги изложиха на голямата маса. В залата Джон Ф. Кенеди, след това поканиха президент Буш да слезе и да погледне, след като поддържа в ръка парче от детайл на центрофуга. Та се убеди, че може би си заслужава. И каза, давайте, опитайте. Гибни, имаше ли опасения в администрацията на Буш, че може да е акт на необявена война? И да е имало, не знаех за тях. Това не означава, че не ги е имало и че някой адвокат някъде не е бил загрижен за това. Но бяхме в непозната територия. По това време имаше само неколцина, които имаха опит в кибервоенното дело. Тогава започнахме да мислим, след като тръгваме по този път, какво можехме да свършим, за да подсигурим действията си. След това, евентуално, аз или някой от адвокатите ми идваше и казваше, ока, ето какво бихме могли да направим. Има много неща, които можем, но не ни е позволено. И тъй, след като има някаква граница, с която се съобразяваме, какво да сторим, защото има много неща, които са технически възможни и приложими, но неприемливи. Операцията в Натънц се водеше от ЦРУ и те ни казваха, кога да спрем. Наистина ли? Някой от агенцията стоеше зад операторите и нареждаше всяка атака. Още преди началото на атаката, вграждаха в кода крайната дата, на която той да се самоизключи. Обикновено няма крайни дати в другите вируси, затова се запитахме, добре, защо я има тук? Тогава се досетихме, че Stuxnet може би е писан от държавни служби и има закони за използването на такъв софтуер. Може би е имало юридически екип, наредил да има дата за изключване в кода, също и докъде да се разпростират, и е следил за законността на действията им. Датата беше малко преди встъпването в длъжност на Обама. Явно това е била операция, която е трябвало да спре преди предаването на властта и да чака допълнително одобрение. Готов ли сте да положите клетва, сенатори? Да, аз, Барак Хюсейн Обама. Аз, Барак. Тържествено се заклевам. Аз, Барак Хюсейн Обама. Тържествено се заклевам. Операция Олимпийски игри беше одобрена отново от Обама. През първата му година, 2009, беше възхитително, че още от началото администрацията на Обама говореше постоянно за киберотбрана. Разчитаме на компютърните мрежи за доставките на нефт, газ, ток и вода. Използваме ги в обществения транспорт и контрола на пътния трафик. Но както в миналото, не успяхме да изградим добре инфраструктурата, пътища, мостове, линии. Така не успяхме да оправим сигурността на компютърната си инфраструктура. Той организираше срещи в източната зала, опитвайки се да насочи вниманието на хората към
защитата на компютърните мрежи и инфраструктурата на САЩ, но всички въпроси, свързани с нападателните кибероръжия, бяха посрещани с мълчание. Никакво съдействие. Белият дом не съдействаше, Пентагонът също, нас още по-малко. Никой не говореше за това. Но ако разгледате разходите в бюджета, предназначени за киберотбрана при Обама, щяхте да откриете, че голямата част от тях са били похарчени за нападателни кибероръжия. Виждате фрази като глава 10, ОКН. Глава 10 е за военни операции, а ОКН са операции в компютърни мрежи. Това е значимо доказателство, че Стакснет е бил само началото на огромните усилия на правителството на САЩ да развие изцяло нов клас оръжия. Стакснет не беше просто еволюция, беше революция в света на киберзаплахите. В миналото, голямата част от заплахите бяха контролирани от скрит оператор. Те инфектираха компютрите ви, но имаха тази обратна връзка или канал за управление. Вирусите се свързваха с оператора. С въпрос: какво да правя сега? Операторът отвръщаше с команди от типа: прегледай тази папка, открий тези и тези папки и файлове, изпрати ми файловете, качи се на онзи компютър. Такива работи, но Стакснет нямаше канал за управление, тъй като, след като проникне в Натънс, нямаше как да се свърже с създателите си. Мрежата на Натънс е физически разделена от останалия свят. Не е свързана с интернет. Самостоятелна изолирана мрежа, по принцип, прехвърлянето през празнината е едно от най-трудните предизвикателства пред хакерите, тъй като там всичко е направено така, че да го предотврати. Всичко, от ръда и процедурите за достъп до самата мрежа, обект на атаката, са специално предвидени за отбиването но не съществува напълно отделена мрежа в реалните заводи и фабрики. Трябва да се обновява софтуера в Натънс. Хора трябва да прехвърлят файлове от и в Натънс. Трябва да се обновява оборудването. Трябва да се подменят компютрите с нови. Това очертава един от главните пред сигурността на реалните инсталации. Ако си мислите, че никой не може да проникне в дадена електроцентрала или завод, само защото не са свързани с интернет, много се заблуждавате. Първия път, когато пренесохме кода в Натънс, използвахме хора, може би от ЦРУ, по-вероятно Мосад, но те не знаеха за същността на мисията. Дочухме слухове, че в Москва ирански лаптоп е заразен от телефонен техник на Сименс посредством USB флашка. Двоен агент в Иран с достъп до Натънс. Но кой знае, наистина, така написахме кода на вируса, че веднъж проникнал, действаше самостоятелно. Изградили са целия код и схемата му така, че да бъде способен да действа сам. Можеше да се разпространява сам. Може сам да открива правилните контролери. Можеше сам да разбере дали е стигнал в Натънс. И когато стигне целта, започва да работи автономно. Означава, че атаката не може да бъде спряна дистанционно. Определено беше вид атака, при която някой е бил съвсем неясно какво точно е искал да направи. Няма ли път назад след пускането на Стакснет? Когато е започнал да изпълнява задачата си представете цял куп центрофуги, събрани в масив от каскади. В огромна зала, точно до залата, се е намирала стаята на операторите, панелите за управление и голям прозорец, откъдето се е наблюдавала залата. Компютри следят за действието на всички центрофуги. Роторите им са свързани с електродвигател. Скоростта на въртене на този двигател се задава от паели устройство, от програмируем контролер. Стакснет е чакал 13 дни преди да се задейства, защото за около 13 дни се запълва една каскада центрофуги. Зоран не ще искали да атакуват, когато центрофугите са били празни. В началото на процеса по обогатяване, това, което Стакснет е правил през тези 13 дни, е да записва всички рутинни дейности и да ги съхранява. След като центрофугите са работили 13 дни, се извършва атаката. Роторите им се въртят с невероятна скорост, с честота около 1000 Хц. Нормалната им скорост е около 63 000 оборота в минута. Стакснет ги е накарал да се въртят с 1400 на година Херца, за около 80 000 оборота в минута. Получило се е така, че центрофугите са достигнали до тази резонансна честота. При тази честота металът на роторите е вибрирал неконтролируемо и накрая се е пръснал. Имало е уранов хексафлорид навсякъде. При втория тип атака, която прилагат
Снижават честотата до 120 оборота в минута. Забавяне почти до спиране. Там се е получил обратния ефект. Представете си въртящ се помпел. При забавянето си той започва да се поклаща. Това се случило с центрофугите. Роторите им са почнали да вибрират, напукват и разрушават, вместо да предава към операторите. Случващото се, вирусът им е пращал записаните данни от нормалния процес. Така, управляващия компютър е знаел, работим при 1000 Хц, всичко е наред. Честота 1000 Хц, всичко е наред. Тъй като роторите сега се въртели бясно, имало силен шум, подобно на реактивен двигател. Тогава, операторите сега си казали: "О, там става нещо лошо." Погледнали са мониторите и сега си казали: "Пише, че са 1000 Хц, но са дочували, че в залата става нещо много сериозно." Вирусът е заблуждавал не само операторите, че процесът тече нормално, но също така и автоматичните защити са били излъгани. Не можете просто да изключите тези центрофуги. Трябва да бъдат спрени по специален начин. Трябва да се натиснали червения бутон за безопасното им спиране. Но Stuxnet прихваща тази команда. Така, тези оператори са удряли този бутон отново и отново, без никакъв резултат. Ако кибероръжието ви е добро и неприятелят ви не знае за него, то е идеалното оръжие, защото врагът дори не разбира какво му се случва. Гибни, дори още по-добре, ако врагът се усъмни в това, с което разполага. Точно така, може да се заключи, че това, което стана в Натанс, трябва да е подлудило инженерите там. Случило им се най-лошото нещо, не са могли да разберат причината за аварията. Трябва да се разсъждавали до припадък. Разбирате ли, виждате как центрофуги се пръскат, а на мониторите ви пише, че работят с нормална скорост. Нормално налягане на газа, всичко е ока. През 2009 всичко вървеше по план. Центрофугите излизаха от строя. Инспекторите на МАЕ ходеха в Натанс и виждаха, че са премахнати цели секции от центрофуги. САЩ знаеха от шпионските си канали, че някои ирански учени инженери са били уволнени заради авариите. Иранците бяха помислили, че е заради техни грешки или производствени дефекти. Явно някой се беше изданил. И ясно беше, че вирусът правеше точно това, за което бе създаден, а именно да троши центрофуги. Не оставяше следи и караше иранците да се чудят какво им се е случило. Това беше триумфа на Олимпийски игри. Като бивш директор на две големи трибуквени агенции ви казвам, че бракуването на 1000 центрофуги в Натанс е огромен успех. Трябваше да печелим време. Трябваше да ги забавим. Трябваше да ги принудим да седнат на масата за преговори. Много неща са заложени на тази карта. В залата държа Ф. Кенеди, където разгъваха пред него това, което наричаха конски чул. То представляваше голяма схема на обогатителния завод в Натанс. Създателите на Олимпийски игри му показваха напредъка си и очакваха от него разрешение да продължат със следващата атака. В един момент от тези разговори той каза на част от помощниците си: "Знаете ли, имам опасения, че когато нещо от това се разчуе, а той знаеше, че ще се разчуе, китайците ще го ползват за оправдание на техните атаки по нас. Също и руснаците, и други. Ясно бе, че има съмнения, но те не бяха такива, че да го спрат да продължи програмата. Тогава, през 2010, се взе решение за апдейт на кода. Нашите хора там не винаги успяваха да доставят апдейтите в Натанс. Не ни беше казано за кога, но поискаха от нас компютърно решение на проблема с трансфера на апдейта. Но кодовете за трансфер са несигурни. Ако не са достатъчно агресивни, няма да проникнат. Ако се твърде агресивни, ще се разпространят и ще бъдат разкрити. Когато получихме първия образец, в него имаше информация за версията му. Една от частите вътре беше версия 1.1, което ни открехна, че това едва ли е единствената версия. Преровихме базата си с данни за нещо по-неприличащо на Stuxnet. След събирането на повече образци, открихме няколко по-стари версии на Stuxnet. След като анализирахме кода им, видяхме, че версиите преди 1.1 бяха много по-малко агресивни. Най-ранната версия на Stuxnet изискваше малко човешка намеса, за да може да се разпространи от компютър на компютър. След видяното в кода, мислим, че има
две възможности. Първо, или не са проникнали в Натанс с най-ранната версия, тъй като не е била достатъчно агресивна и не е прескочила бариерите. Или второ, товарът в нея не е работил както трябва, според очакванията им, и резултатът е бил слаб. Имаше леко различаващи се версии, атакуващи различни части от каскадата центрофуги, но хората от Симентек мислят, че сте променили кода, тъй като първите версии не са проникнали или не са работили добре. Глупости. Винаги намирахме начин да проникнем. В центъра се смеем, когато хората си мислят, че са защитени чрез физическо разделяне. В операция и дори най-раните версии на товара свършиха работа. Но това, което правеше нас, беше винаги фино и изтънчено. Проблемът бе, че отдел 8200 израелците постоянно ни натискаха да сме по-агресивни. По новата версия 1.1 на Stuxnet можеше да се разпространява по много начини. Например, използваше 4 скрити методи, чрез които се разпространяваше без човешка намеса, чрез споделени мрежови устройства, чрез USB флашки и тегляне на данни от мрежата. Това е образеца, който ни разкри откраднатите електронни сертификати. Това е образеца, който изведнъж стана толкова агресивен, че бе забелязан от антивирусните спецове. В първия образец това го нямаше. Странно е, защото разкрива, че в процеса на развитието му, авторите се ставали все по-небрежни към прикритието на операцията. Stuxnet пазеше дневник в себе си на всички компютри, които е заразил, докато е прескачал от машина на машина към друга и следваща. Събрахме всички образци, с които можехме да се здобием. Десетки хиляди образци. И извадихме дневниците от тях. Можехме да проследим пътя на Stuxnet. Успяхме да върнем постъпките на тази версия на Stuxnet обратно до първите заразени машини в света. 5-те първи инфекции са извън завода в Натанс. Вътре, в организации в Иран, които се занимават с системи за индустриален контрол и строежа на заводи с такива системи. Явно доставчици, работещи за завода в Натанс. И авторите на вируса са го знали. Електричарски фирми, фирми за тръбопроводи, такъв тип компании, знаели са, че техниците от тези фирми посещават Натанс, затова заразили техните компютри, а техниците използвали тези компютри, или лаптопи, или USB флашки. След това отивали в Натанс, вкарвали флашките с програмите и подлежащи на апдейт в Натанс, в мрежата на Натанс, и така Stuxnet успявал да проникне в Натанс и да проведе атаката си чрез тези 5 специално подбрани компании. Stuxnet бил вкаран в Натанс, но не е вярно, че Stuxnet се измъкнал от Натанс и след това се е разнесел по света. Не е било нещо от типа, не трябваше да се разпространи толкова, но така стана. Не мислим, че е така. Вярваме, че са искали да се разпространи, за да си подсигурят влизането в Натанс. Някой е решил, че ще направи нещо ново, нещо авангардно, което ще е много по-агресивно и нямало да му пулка, ако то зарази невинни машини по целия свят. Стига да се добере до целта си. Падаше се на Мосад. Мосад имаше задачата да достави вируса, за да е сигурно, че Stuxnet ще попадне в Натанс и ще засегне центрофугите. Мейр Даган, шефа на Мосад, изпитваше нарастващ натиск от премиера Бенджамин Нетаняху да постигне резултати. Ние в центъра бяхме бесни от яд. Израелците взеха нашия код за разпространение и го промениха на тяхна глава, без нашето съгласие. Просто го пуснаха. През 2010, почти по същото време, започнаха да убиват ирански учени и ни прецакаха кода. Вместо да се спотева, вирусът почна да изключва компютри. И естествено, беше забелязан. Бързаха прекалено и отвориха кутията на Пандора. Позволиха му да се разпространи из света. Вирусът се разпространи бързо, но някак си остана незабелязан, докато не бе открит в Беларус. Скоро след това, Мосад потвърди, че е попаднал в ръцете на Руската федерална служба за безопасност, наследника на КГБ. Стана така, че рецептата за тайно кибероръжие, създадена от САЩ и Израел, падна в ръцете на Русия и Иран. Успяха да създадат малки проблеми с няколко наши центрофуги, чрез софтуер, който бяха инсталирали на електронни устройства. Беше нагъл и непочтен ход от тяхна страна, но за щастие, нашите експерти го откриха
И днес вече не могат да го сторят отново. С международното право, когато държава или коалиция от държави нападне ядрена инсталация, това е акт на война. Нека да бъдем честни. Ако не беше в Иран, а ядрена инсталация в САЩ, например, атакувана по този начин, правителството на САЩ нямаше да остави нещата така. Гибни, стакснете атака в мирно време върху критична инфраструктура. Да, така е. Аз, виж, когато четох за него, си казах, голяма работа е. Да, хората, които ръководеха програмата, включително Леон Панета, по това време директор на ЦРУ, трябваше да слязат в зала държа Кенеди, да седнат срещу президента Обама и вице-президента Байден и обяснят как тази програма изведнъж е излязла извън контрол. Вице-президента Байден в един момент от дискусията избухна по негов си начин и обвини израелците. Каза, трябва да са били израелците, които са променили кода, така, че да излезе наяве. Президентът Обама каза на шефовете, казахте ми, че няма да излезе наяве, но той излезе. Казахте ми, че иранците никога няма да разберат, че е от САЩ, но те разбраха. Казахте ми, че силно ще засегне ядрената им програма, а това не стана. Заводът в Натънс бива посещаван през седмица от инспекторите на МАЕ. Ако съберете това, което знаете за атаките, с докладите на инспекторите, ще видите последствията. Ако вземете докладите на МАЕ, те показват, че всички онези центрофуги са били изключени и демонтирани. Почти 2000 са били засегнати. Вследствие на всичко това, не е чудно, че програмата им бе забавена за една година. Но ако погледнем години 2012-13, ще видим, че отново се появяват центрофуги. Броя на иранските центрофуги нарасна експоненциално до 20 000 с запас от ниско обогатен уран. Това са големи числа. Иранските ядрени инсталации се умножиха за изграждането на Фордоу и други строго пазени обекти. Въпреки кибератаките, убийството на ядрените учени, икономическите санкции, политическата изолация, Иран прие изцяло всички мерки, които САЩ, Израел и съюзниците им му наложиха. И те направиха ядрената му програма. По развита и авангардна отпреди, стъпваме по много опасно минно поле. И нациите, които решават да предприемат тези тайни операции, трябва да вземат предвид всички последици, въкъл-нравствените. Бих казал, че това е цената, която трябва да платим в тази война. И нашето праведно острие не трябва да е толкова остро. В Израел и в САЩ праведното острие поряза както жертвите, така и нападателите. Когато Стакснет зарази компютри в САЩ, вътрешното министерство, без да знае, че това е кибероръжие от нас, отдели огромни ресурси в защита на американците. От тяхното собствено правителство посрещнахме врага, а той бяхме ние, Шон Пол Макгърк. Предназначението на тези станции пред вас е да събират данни, идващи от много източници, за естеството на киберзаплахите. И когато видим опасност, можем да дадем препоръки веднага, както за частните фирми, така и за федералните агенции. Журналист, можете ли да ни дадете информация за този Стакснет вирус? Да, разбира се, с удоволствие. Журналист, Шон, дали? Макгърк. В началото на юли 2010 ни се обадиха и ни казаха, че такъв и такъв вирус е открит и дали ще можем да го изследваме. Когато започнахме анализа, се получи този по дяволите момент, когато се отпуснахме назад и си казахме, че е нещо значимо, засягаше управлението на индустрията. Можеше да я разстрои до толкова, че да навреди не само на оборудването, но и евентуално да отнеме човешки живот. Бяхме много загрижени, защото Стакснет беше нещо ново за нас. Не спахме много през онази нощ. Звъняхме по телефоните, обадихме се на всички, информирахме министъра и Белия дом. Обадихме се на другите министерства и агенции. Казахме на всички и умовахме над този вирус. Добро утро, председател Либерман, зампредседател Колинс. Нещо толкова простичко и невинно превърна в потенциален проблем за всички нас. Поддръжката на критичната ни инфраструктура. Тази флашка съдържа вируса Стакснет. Няколко пъти са ме питали дали съм допускал, че сме ние, и никога не ни е хрумвало това, тъй като го разглеждаме от позицията на защитници на родината. Нали разбирате какво би засегнало
Управлението на индустрията ни, тук, на наша земя, бих го приличил на бойно поле. Не мислите, че снайперите зад гърба ви ще стреля по вас. Защото очаквате да е от своите. Не знаем точно кой беше нападателя. В случая с Stuxnet. Помогнете ни да разберем повече. Що за заплаха е това, чието произход и цел не разбираме? Гибни, някой изобщо даде ли признаци, че е нещо, за което вече знаеха? Не, никога не почувствах. Потупване по рамото, че всичко е наред. И мога да си ходя. Не получих заповед да спра разследването. Никой не ми каза да спра. Да се занимавам с това, дали да считаме, че е дело на държавни служби, след като малко на брой държави имат потенциала да го осъществят. Гибни, Шон Макгърк, директора по киберзащита в Министерството на отбраната, убеждаваше Сенатската комисия в това, колко страшна заплаха е Stuxnet за САЩ. Това не е ли проблем? Аз не, така ли мислите, че Stuxnet е бил лоша идея? Гибни, не, преди да разбере какво е бил и какво е целял. Да, разбирам. Едно, Гибни, да, отвръщаше на нещо, което ние, Гибни, мислеле, че е заплаха за критичната инфраструктура в САЩ. Да, вирусът вилнее, Гибни, вирусът вилнее, разбираемо, но има идея. Как да се продължи? Според Дейвид Сенглер, схванах смисъла кой го направи, израелците ли? И, да, аз наистина не знам, и да знаех, не мога да говоря за това. Stuxnet беше нечия тайна операция, а определението за тайна операция е дейност, в която самоличността на играча остава скрита за винаги. Следователно, ще стигнем до мълчим по тези въпроси. До днес правителството на САЩ не е признавало никога провеждането на кибератаки където и да е, но благодарение на Гън Сноудън, знаем, че през 2012 президентът Обама е издал заповед, която задава някои от условията за използването на кибероръжия. Интересно е, че всяка употреба на кибероръжие изисква одобрение от президента. Ядрената война и оръжия са много различни от компютърните такива. Въпреки това, има някои прилики. В началото на 60-те години правителството на САЩ изведнъж осъзна, че притежава хиляди бойни глави, малки и големи, намиращи се в джипове, подводници, но нямаше доктрина. Наистина нямаха стратегия, нямаха идея как да използват всичко, с което разполагат за политически цели. Учените започнаха да публикуват разсекретени документи за ядрените оръжия и война. Резултатът беше 20 години на яростен обществен дебат в САЩ относно използването на ядрени оръжия. Но не само това накара Конгреса и изпълнителната власт във Вашингтон да се замислят по въпроса, но накара също и руснаците. Като следствие се изгради доктрина на взаимно унищожение и сложни отношения по ядрените въпроси. Днес, поне по тази жизнено важна тема, видяхме какво може да се постигне, когато обединим усилията си. Не можем сега да водим смислен разговор за кибервойната и кибероръжията, защото всичко е тайна. И когато се опитате да говорите с хора, които са или са били с правителството, хора с достъп до информация, се блъскате в стена. Опитите да спрем Иран за мен са най-важната ни задача. И мисля, домакин, нека ви попитам по този повод за вируса Stuxnet, който питайте, но няма да ви отговоря. Домакин, нещо ще ни кажете ли? Не, как според вас е повлиял на решението им за ядрени оръжия? Вирусът Stuxnet. Не мога да говоря за Stuxnet. Не мога да говоря и за операцията. За иранските центрофуги. САЩ изобщо замесени ли са? Създаването на Stuxnet. Трудно ми е да коментирам това, докато не завършим разследването си. Но, сър, не ви питам дали е замесена друга страна. Питам ви дали САЩ имат пръст в това. Не можем, не е нещо, на което сега можем да отговорим. Вижте, дълго време се страхувах да произнеса фразата атака в компютърната мрежа. Тия неща са ужасно свръхсекретни и предизвикват зряла обществена дискусия за това, какво ние, като демокрация, желаем нашата нация да върши в киберпространството. Ето ви бивш директор на НАЗИ-ЦРУ, твърдящ, че това е свръхсекретно. Една от причините за секретността е, че това е особена система от оръжия. Тя е произлязла от средите на разузнаването, а те имат навика да пазят тайни. Тайната е оправдана в някои случаи.
за да се защитят източници или надсигурност. Но не трябва да се крием зад нея, като извинение, за да не разкрием нещо, когато трябва, или когато е необходимо. За народа на САЩ гибни, докато властите отказват да признаят за операцията. Поне един вътрешен човек издаде нещо на пресата. През 2012 Дейвид Сангър написа отчет за Олимпийски игри, който разкри мащабна съвместна операция между САЩ и Израел за нападение в Натанц. Публикуването на историята, по време, когато излязоха и други шпионски истории в пресата, доведе до началото на разследване от прокуратурата. Гибни в пресата и в службите, в пресата и в службите. Гибни, скоро след статията. Администрацията на Обама подложи Ген Джеймс Картрайт на криминално разследване, потвърдения в издаване на секретни данни за Stuxnet. Журналист има твърдения, че сте наредили кибератаки по иранската ядрена програма. Какво ще ни кажете за това? Първо, няма да коментирам подробности за неща, които са секретни. Откакто съм на тази длъжност, не съм позволявал никакви издайничества. Имаме действащи механизми, според които, ако открием издайници, те ще понесат последствия. Превърна се в голям проблем и широкомащабно разследване, в което повечето от хората имали досег по някакъв начин с Олимпийски игри, са били разпитвани. Когато Stuxnet излезе в медиите, провериха всички с детектор на лъжата, включително хора, които не знаеха нищо. Провериха даже вътрешния отдел. За Бога, издаването на такава информация е криминално деяние и ще проведем пълно разследване. Както преди, администрацията не обвини никога официално, страхувайки се, че съдебен процес ще издаде още тайни за Stuxnet. До днес, никой с правителството на САЩ или Израел не е признал официално за съществуването на съвместната операция. Никога няма да издам нещо за текущи операции, но трябва да говорим за възможностите си. Що можем да говорим за разрушители на бункери? Защо не и за кибероръжия? Мисля, че ни прецакаха секретността на операцията. Приятелите ни в Израел взеха оръжието, което заедно създадохме отчасти, за да ги опазим от фатални действия. И след това направиха с него нещо, което прецака тайната на операцията и можеше да доведе до война. Как да не говорим за това? Мовът Ларсен, има начин да се говори за Stuxnet. Случи се. Да се отрича станалото е глупаво. Значи, това, за което говорим, е факта, че се случи. Какви са изводите от факта, че живеем в пост-Stuxnet? Казах на Дейвид Сангър, че, въпреки разликите в мащаба на разрушението, усещам полуха на август 1945 година. Някоето къщо използва ново оръжие и връщане назад няма. Не знам подробности за операцията, нито кой какво е направил или не, преди решението да се използва оръжието, но знам това. Ако ние направим нещо такова, другите държави ще решат, че така е редно. И те също имат право да правят така. Правилата за поведение, международните норми и договори още не съществуват. Браун, военното право, тъй като се развива отдавна, разглежда нещата в термините и действията от реалния свят. Например, разглеждаме атака, когато тя се развива в реалния свят. На всички е ясно какво е, но в киберпространството е малко неясно докъде можем да стигнем. Преди акта ни да се счита за така, трябва да вземем целия речник и термините от стратегията и военните операции и да ги адаптираме към киберзвета. Сангър, при ядрените имаме режим на разширени инспекции. Руснаците идват и разглеждат силозите ни. Ние посещаваме техните силози. Както и да стоят нещата между двете страни, режимът на инспекции остава, но да го прехвърлим във виртуалното ще бъде почти невъзможно. Къде ще пращаме инспектора? Вътре в лаптопа ли? Колко лаптопи има в САЩ и Русия? Много по-трудно е да се създаде международен режим в киберобластта, основан на договорни задължения и правила, и така нататък. Въпреки това, опитахме преговори с Китай, Русия и Тазин по този въпрос, но бяха много трудни. Правилото в киберзвета сега е: прави това, за което смяташ, че ще ти се размине. Не е добро правило, но само това имаме. Това правило се предпочита от страните, които се занимават с много различни дейности, считани за полезни за тяхната национална сигурност. Тези, които владеят киберзвета, се опитват да забавят процеса
по създаване на законова рамка, потърпевшите биха желали закона да се направи, колкото може по-скоро. Е наложено от практиките. И това право изисква една нация да заяви: направихме това поради тези причини. САЩ не искат да се тръгне по този път, за да не се разкрие участието им. Една от причините, поради които исках да разкажа за Олимпийски игри, освен че е яка шпионска история, е, че като нация нуждаем се от дебат по използването на кибероръжията, тъй като сме най-уязвимата нация в света откъм кибератаки. Събуждайки се сутрин, спирайки алармата, правейки кафе на газовия контлон, използвайки банкомат, се докосвате до системи за управление. Те движат живота ви. За нещастие, тези системи са свързани помежду си, което ги прави уязвими. Системите от критичната инфраструктура са изградени преди много години, без оглед на сигурността им. Не било ясно как ще се променят нещата. Не е било предвидено да се свързват към интернет. От натрупания опит видяхме, също и от много атаки, за съжаление, че повечето от тези системи лесно допускат проникването на добър хакер, ако превземете управлението на железниците. Например, можете да премествате релси, можете да дерайлирате влакове, пренасящи експлозиви, ако контролирате газоснабдяването. Когато клапан трябва да се отвори, вие го затваряте, вдигате налягането и предизвиквате експлозия. Има компании, произвеждащи електричество или разпределящи електричество, които знаем, че са били хаквани от чужди елементи, които могат да сринат енергосистемата. Представете си за момент, че спре не само тук в източните щати, но се срине целия интернет. Представете си икономическите щети от това, дори да трае само 24 часа, съгласно властите. Иран е първата страна в Близкия изток, въвлечена в кибервойна с САЩ и Израел. Каквото и да казват, скорошните кибератаки ги подтикнаха да планират създаването на киберармия, включваща компютърни учени, програмисти, софтуерни инженери. Ако сте младеж и видите убийството на ядрен учен и атаки над ядрените ви инсталации, няма ли да се запишете в националната киберармия? Много го направиха. Ето защо днес Иран има една от най-големите киберармии по света. Тъй, че който стои зад това и е гледал самодоволно към тази малка падинка с броя на иранските центрофуги, трябва да се обърне и да признае, че е било голяма грешка. Много бързо Иран изпрати послание към САЩ, сложно послание, чрез две последователни атаки. Първо атакуваха Сауди Аремко, най-голямата нефтена компания в света, и изтриха всички програми, без остатък, на 30 000 компютъра. След това Иран атакува мощно американски банки. Най-мащабната атака на банки в САЩ дошла някога от Близкия изток е в ход сега. Милиони клиенти не можеха да банкират по мрежата през седмицата. Целите са Bank of America, PNC и Wells Fargo. САЩ подозират участието на хакери от Иран. Когато Иран удари банките ни, ние можехме да спрем техния сървър. Но министерството не се съгласи, тъй като сървърите изобщо не бяха в Иран, до намирането на дипломатическо решение. Обама остави частния сектор да се справя сам. Представям си как в залата държа Кенеди, в Белия дом. Хора се седнали около масата и казвали: всъщност не си представям, а знам. Събрали се, аз се в зала държа Кенеди, в Белия дом. И казали: иранците ни пратиха съобщение, което гласи: спрете да ни атакувате по мрежата, така, както направихте в Натън с Stuxnet. Защото и ние го можем. Има нежелани последствия от атаката с Stuxnet. Искахте да причините объркване и щети на отсрещната страна, но сега тя може да ви отвърне със същото. Чудовището се обърна срещу създателите си. И сега всички участват в играта. Показаха ясно на света, включително на лошите, какво се прави, за да предизвикаш сериозни щети, можещи да доведат и до смърт. Неизбежно, все повече държави ще добият способността да използват мрежата за разузнаване или саботаж. Видяхме го в някои от скорошните конфликти, в които бе замесена и Русия. Във война, все някой ще се опита да прекъсне системите ни за съобщения или наблюдение, латентни киберклетки на службите. Днес има навсякъде за комуникация или за извличане на данни, или да внедряват следващия Stuxnet. Вие се фокусирате върху Stuxnet, но той беше само малка част от по-голяма мисия в Иран.
Имало и по-голяма мисия в Иран, Нитрозевс, НЗ, може би милиарди за нея. Ако Израел беше атакувал Иран, щяхме да бъдем въвлечени в конфликта. Вградихме атаки в иранската комуникационна система, за да не могат да разговарят в боя. Проникнахме в техните системи за въздушна отбрана, за да не могат да свалят самолетите ни, ако ги нападнем. Проследихме гражданските им системи, мрежи, транспорт, комуникации, финансови институции. Бяхме вътре, наблюдавайки, готови да ги прекъснем, смутим или унищожим, чрез кибератаки. В сравнение с това, Стакснет беше второстепенна операция. НЗ беше план за пълномащабна кибервойна. С неизвестен нападател, въпросът е, в такъв свят ли искаме да живеем? И ако не, как ние, като граждани, бихме могли да стигнем до смислена дискусия по въпроса? Трябва ни нов мироглед по въпроса. За решаването на този проблем няма да постигнем новаторско решение на проблема, докато не постигнем публично признание на съществуването на кибероръжията и че трябва да ограничим употребата им. Ако искаме и другите държави да направят същото, пътят няма да е лесен. Работих много по контрола на ядрените оръжия, контрола на биологическите оръжия и контрола на химическите оръжия. В началото на процеса по създаване на контрол винаги ни казваха: много е трудно, има толкова проблеми, технически, инженерни, от научен характер. Трудно се проверяват фактите. Никога няма да успеете. Отне 20, понякога 30 години. Но имаме договор за биологичните оръжия, което е адски добре. Имаме договор за химическите оръжия, което е адски добре. Има 3-4 договора за ядрените оръжия. Да, може да е трудно, може да отнеме 20 или 30 години. Но няма да стане преди да го вземете на сериозно и няма да стане преди да започнете. Днес, след 2-годишен период на преговори, САЩ, заедно с международните ни партньори, постигнахме нещо, което десетилетия на омраза не успяха. Изчерпателна, дългосрочна сделка с Иран, която няма да му позволи да има ядрено оръжие. Беше постигната в Лозана, Швейцария, между Иран, САЩ, Великобритания, Франция, Германия, Русия и Китай. Според тази сделка Иран ще намали броя на инсталираните центрофуги с повече от 2/3. Иран няма да обогатява уран с новите си центрофуги през следващите най-малко 10 години. Това ще направи страната ни, съюзниците ни, и двете по-безопасни. Нетаняху, 70 години след геноцида над 6 милиона евреи, Иран се закле да унищожи страната ми, а в отговор, страните, представени тук, пазеха пълно мълчание, оглушително мълчание. Може би, разбирате защо. Израел няма да празнува с вас тази сделка. Историята сочи, че Америка трябва да води не само с мощта си, но и с принципите си. Посилни сме, не когато сме сами, а когато сме задружни. Днешното известие бележи нова глава. Стремежа ни към по-безопасен, по-задружен и по-надежден свят. Благодаря. Бог да благослови вас и САЩ. Всички, които познавам, са развълнувани от сделката с Иран. Санкциите и дипломацията свършиха работа. Но зад тази сделка стоеше увереността в киберспособностите ни. Бяхме навсякъде в Иран. Все още сме. Няма да ви издавам подробности. Какво и къде можем от тук нататък. Но сценарият за научно-фантастична кибервойна съществува. Нарича се Нитрозевс. Но опасенията ми и причината да говоря са, че ако сринем енергосистемата на държава, тя не се възстановява от само себе си. Като в песничката за Хъмпти Дъмпти. Ако цялото кралско воинство седмици не успее да светне крушките или да осигури прясна вода, много хора ще умрат. А що можем да им го причиним, значи те могат на нас. Трябва ли да си мълчим за това, или трябва да говорим? Срещнах се с много хора в този филм. Дори приятели, които не искат да говорят за Назили Стакснет, дори зад камера. Поради страх от затвор. Страхът ли ни пази? Не, но пази мен. Или, може би, нас. Аз съм актьор, играещ роля. Написана от разказите на малка група хора. От нази ЦРУ, разгневени от секретността, но боящи се да се покажат. Сега се показахме, или поне опитахме,